Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес си играем Garry's Mod Pedobear и... Не знам коя е картата. Струва ми се много подобна на Паралакса. Чакайте, това е май Паралакса, но... Променен? What? Ох, тия бягат от нещо. Добре, Много ми е объркано. Само да ви кажа, защото си нямам идея. Как да видя коя е картата? Или аз съм сляп, или не знам. Перото е минало тук. Реално в момента не знам скрити местенца или някакви такива по-трудни за намиране. Това категорично не е Паралакса, но много подобна на нея. Проблема е, че не аз знам и... Перото ме спи. О, те са даже две перота! Ужас! Чай са, ти бягаш оттам. А защо бягаш? Леле, мале. Как? Как се... Ох, чакай. Какво се случва? Мале. Каква карта само? Изпълнена с приключения. Момент, искам за секунда само да видя колко точки имам. 2500, добре. Напредваме, лека по лека. Може да е бавно, но пък... Напредваме, така. О, това перото ли беше? Не. О, той има и натам. Ау! Каква е тая карта, бе? Вотват за разменят картата. Super Mario World. Хи-хи-хи-хи. А дали има някой българин тук? Не знам. Чайте сега. Малко да пораздвижим, че аз тук... Не дойдох ли от тук? Не! Защо само мен и... То не знам на къде да хвана. То нагоре ли, надолу ли е? What the fuck? Добре. Паси упърканата карта. Това все едно аз да рисувам някакви ченгелчета, дето няма никакъв смисъл. Имах късмета да бъда пед още веднъж. Затова ще трябва сега да си потичам. Да видим. Тия бягат от тук. Ние пък бягам от там. Последно на къде да се... Ей, джудженце! Ходи се скри някъде. Пак ли са две пелта? Тия мечки нямат край. Ахой! Започнаха да умират лека по лека. Предния път минах по същия маршрут и попаднах в оня капан. Дето не знам как да си измъкна. Мале! Пак ли тук? Не. Газ. Всички. Бяг. Нагоре, наляво. Кой на където хване? Та кръг ли? Опа. Ужас. Аз така се върта тук и... Мисля, че правя нещо, то реално се връщам. Добре. Ето тук вече. Е друго. Да видим колко останаха. Имаме 25. 22, ма. Кво? За трупа ли се грижиш? Аз се чудя защо си тръгна. Трети рунд вече и отново не съм педо. Добре, да видим до кога ще го изтърпя това. Надявам се поне веднъж в този епизод да бъда, понеже от доста време не съм бил. Не. Това тук е капан. Не видях дали има изход, освен той тук. Затова... просто... Чай са, кажи ми, че нямам педо. Така, искам просто да се разкарам от това място и повече никога да не се върна. Не, това жълтото не е на добре. От какво бягате? Не искам да знам. Чайте на таутна.
Та пък не мога. Хм. Имаше групичка от хора, които бягаха. Мале, останахме само 15 живи. Много бързо изпомряха всички, бе. Ха! Еми, като не си гледам зад мен, какво става, така става. За пореден път не съм педо. Този път. Не знам какво да направя, че да не умра толкова тъпо. Добре, дайте да тръгнем към онова място, дето ходят всички. Пък да видим какво ще стане. Ако стигне изобщо до там жив ден. Ако не се изгубя по пътя. 31 човека сме. 30. Намаляваме. Проблема е, че всеки завой е много рязък и... Оу! Това местенце ми харесва, обаче... Да. Тук има малко повече пространство и реално ето така, ако стоя, ще имам време за реакция, независимо от къде ще дойде педото. Проблем е, че аз не обичам да седя на едно място, затова просто ще шавам някъде из картата. Ще ходя на места, където не съм бил до сега. Ето тук, например. Да видим докъде ще стигнем с... Май няма да стигнем до далеч. Бързо. И не, тук да прах много тъпо и кока. Хващам на тука. А какво е това? Не. А, кога? Стига, де. Абе, спаунаме до педото. И оу! На любимото ми място, дето не знам как да изляза. А, добре. Намерих изхода доста бързо. Днес, наистина, не ми е ден. Просто... Толкова бързо умирам, че не мога да повярвам на себе си. Така... А, къде... Паднах аз? Оф... Като бавно развиваш съм. Вау. Сега... Наляво... Дайте към розовото. Предния път там намерихме нещо яко, но... Понеже аз съм... Бавен и... Опропастих всичко. Така, сега лилаво. Тук вече не се знае. О, това ми е познато. О, чакайте. Останаха 21. Така. Трупове навсякъде. О! Много яка поза взех обаче. Оф, ужас! Е, пичове, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. За жалост, виждате, днес бях пълен кръг. Но, какво да се прави, има и такива дни. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако и така много харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал. Здраве сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи. Може да намерите долу в описанието. И боли, че гляхте. Бай-бай!